Какво се случва? Ние сме в колата с теб. Ще те изям. Пълен си с това. Тя получава това, което искам. Ще те изям. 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 Задръжте го! Задръжте го! Вие гигантски надуваеми институции! Махни се от мен! Този момент! Ей, този тип изглежда точно като мен. Ти изглеждаш като готварска касерола. Какво става тук? Това ли е някаква шега? Но това е картеч! Хей, ти не се смееш! Шоу! Ти мерзавец! Почти извади око ми! Разбира се! Играем на пирати! Без още хвърляне на семки! Без още пирати! Боже, просто се опитвах да оправя нещата! Какво по дяволите се случва? Хей, ябълко! Хей, ябълко! О, какво е името на приятел? Да. О, ти си типът от чантата. Съжалявам. Какво? Защото паднах на главата си или плачех като бебе по целия път до тук? Той нарече пълничката мечка. Не плачех и не съм пълнозърна круша, аз съм... Гризли круша! Ха-ха-ха! Гризли круша! Това е папая, идиоте! Гризли пиане, твоя татко! Аз не съм баща му и аз не съм... Да, не знам, приятелю. Мисля, че оранжевият е прав. Изглеждаш много като круша и аз трябва да знам. Хайде! Магическо яйце от красното на удоволствието! Какво става с малкото бяло? Това ме плаши, човек! Изглежда сякаш е направено от пластмаса. Аз съм обратно! Какво странно? се от пътя! Махни се от пътя! Бедния ябълко трябва да се Той е прав, Apple. Това е просто зефир. Не е сякаш той... Да, точно! Той няма да навреди. Боже, това е толкова объркано! Това е като ябълкова битка. Момче, не мога да гледам. Не мога да гледам. Това е твърде ужасно. Хей, Гризли Мечо! Хей! Млъкни. Просто млъкни. Мечката се опитва да зимува. Затвори го! Просто го затвори! Затвори устата си, ти малка пипска! Плюй семе! Ако не те Хо! топка от урадие. Или мислиш, че това е Да, смешно? защо мислиш, че се смея? Да? Да, какво ще кажеш за това? Да, не е толкова забавно сега, нали? Добре, приятелю, стига! Боже, Оранжев, искам да се извиниш на Окей, сериозно, човек, какво по дяволите си ти? Името ми е Папайос! Гръцка мечка! Какъв е проблема ти? Какво? Какво е сега? Айди! Чао!